малко напред. Ай, стига. Видя ли мати как ти каца? Браво на Добри! Добри, бързо да се откачи. Що бързаш, бе? Не трябваше ли? Не трябваше, защото има един ритуал сега, дето ще го правим вятърски. И ще ти... изложих се. Ще ти е по-добре, ако си с подвесна. Бърни се първо да спрем камера.